Здравейте хора, аз съм Коце и ето го следващия епизод на мен. Нещо, което ви държи цяла нощ будни. Днес нашата тема е страха. Като скърцаш ти врати, отваряш си кашва и всякакви такива психопатски работи, които се развиват само във вашето въображение. Хора, няма от какво да се страхувате. Казва човека, който се страхува с цяла нощ. Няма от какво да се страхувате. Ту в стаята сте само вие и вашата фантазия. По принцип, страховете ви се развиват след като гледате някой страшен филм и заспива. Признавам се, мен също ме е страх. Но никога не се обръщам назад. Това е едно предимство. А просто се завивам през глава и... през глава. Ако имаше сила на света, която може да предотврати този страх, със сигурност щях да използвам. Или понякога се правя, че ме е страх, за да може да опаша другите около мен. Ако има такива. Няма никой зад мен, нали? Примерно е така. Добре, между другото, знам, че не се вижда много ясно, но какво да направя, че тъпата лампа е тук? Свети на другата страна. Що според вас вчера заспах в 4 часа през нощта? Защото ме беше страх. Непрекъснато чувах стъпки и се отваряха вратата. Накрая баба влезе и аз просто изкрещях. И дядо стана. После заспах. Ама не, защото тя влезе в 2 часа и половина. Защото непрекъснато обрахне през отцитка. Ако и вас ви е страх от нещо, може да ми пишете долу в коментарите какво. Едно от най-страшните ми моменти, щом заспа и е след полунощ, т.е. 12 часа, щом се обърна. Тогава ми се мократ гащите. Не, че има някой, но ако има... Това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Може да напишете долу в коментари, ако имате някакъв страх. Да го напишете долу в коментарите. Това беше от мен и до скоро!